Георги Дянов за Каспичан ТВ, здравейте! Директно от Египет, или по-точно мястото, където е погребан най-известният фараон в историята Тутанкамон. Не може би важният, но най-известният. Защо? Защото Хавард Картер го открива през 1922 година тук. Той е британец. Намира 5000 артефакта, плюс това негово тяло. Ето вижте, това е тялото му. Затворено е. Там температури всичко има. Това всичко друго е пълна измишлятина. Няма нищо реално тук. И за да каталогализира всичките тези неща, да ги направи като в каталог, са минали 10 години. 5000 неща. Може би на 8 години започва да бъде крал или фараон. Много хора твърдят, че на 11 и умира на 18 или 19 годишна възраст. National Geographic те не знаят. Естествено, календарите са били различни и много е трудно да се установи. Няма значение. Ето тук виждаме неговата история. Виждаме богът на смъртта, виждаме самия Тутанкамон, как поздравява Исис. Тя е богинята на любовта, на мъдростта, и после Тутанкамон как директно отива при смъртта. Тук виждаме маймунки, 24 часа, 3 по 4, 12. Всяка маймуна представлява 2 часа. Маймуните идват от Сомалия, защото Сомалия сега е бедна държава, но на времето е била доста богата и все пак е близко до Египет. Дошли са тук и са донесли много крави, маймуни, също така много различни, така да кажем, неща, плодове за ядене. Не забравяйте, че Египет е едната от държавите, където най-много, примерно, портокали има. И е измислил също и бирата Египет. А тази боболечка символизира какво? Resurrection или животът. И това е нещото, което го е видял в 1922. Представете си, той отваря и вижда ето тази мумия. Вижте колко са тънки тези кръченца. И първото нещо, естествено, което прави, е да пипне. Имало са някакви листа и тези листа директно са се разпаднали. 3000 години е била затворена. Тутанкамон е от 1333 година до 1323 година е бил крал. Преди Христа, естествено. След това място става, не забравяйте след него по-нататъка, Птоломеите, като Клеопатра, тя не е египтянка, тя е гъркиня, и след това пада под Римската империя. Също така Александър Македонски бил до тук. Така че Георги Дянов за Каспичан ТВ.